Тук трябва да свикнем с тях. Сега първо рефлексно време ще определим. Ще дразним жабата с 3 различни концентрации на сярна киселина и ще определим рефлексното време. Започваме с 0,3%. И 2%. С 0,3, тъй като е най-слаба концентрацията, рефлексното време е най-удължено, като също така обикновено реагира жабата с така флексия на единия крак. Реагира, да. Може да е много? Нещо е много слабо. Добре, сега ще видим с 0,8. Ето, 0,8 реагира. И с 2% вече съвсем се скъсява рефлексното време. Може да броите, нали, за да е по-сигурно. И понеже се получава и радиация на възбуждението, жабата ще реагира с цялото тяло. Hey,